която е доброволческа. В момента виждате, че граждани от Полград, колеги от средно училище Доктор Петър Беров, учениците от 9-ти Б клас организират една кампания, с която се надяваме, че ще бъдем полезни за децата и хората в Турция, както и в Сирия. Какво събираме и до кога работим и как работим? Групата е организирана от средно училище Доктор Петър Берон. Разбира се, че участват и други деца. Събираме дрехи, одеяла, завивки и всичко, което е от първа необходимост, даже хранителни продукти. Съответно, всеки един гражданин, който е доброволец, съдейства, носи каквото е необходимо. Разпределят се всякакви материали в отделни кашони. Например, тук се съдържат шапки, чорапи, четки за зъби, шал, дъждобран, паста за зъби. Всяко едно нещо се опакова като принадлежност и съответно се складира настрани. Надявам се, че през този ден и утрешния до 4 часа ще имаме още неща, върху които ще работим и най-вероятно неделя сутринта те ще отпътуват за Свиленград, откъдето пък ще тръгнат за Турция. Всеки гражданин, който чувства, че е съпричастен към земетресението в Турция, може да донесе каквото му е на сърце. Ние ще го очакваме в сградата на средно училище Доктор Петър Берон. Учениците са в помощ, колегите са в помощ. Надявам се, че ще бъдем полезни на онези дечица, които страдат от това бедствие и на хората, които са останали без домове. Още малко за моята организация. Съюза на българските спасители с основоположник господин Костадин Карамитов прави една организация, с която вече... изпратихме с партаните няколко екипа, които работят в различни области в Турция. Тяхната работа е да помагат, да спасяват и като цяло да съдействат на тези бедстващи хора там. Мисля, че всеки един от нас трябва да... Здрасти! Всичко е тук. Радвам се, че всички заповядайте. Нещо... аз ще напиша имената си. Благодаря ви отново, че се озовавате. Аз просто не мога да обърна внимание на всички. Всичко е наред. Започваме да ги опаковаме. И сега ще идвам. Напишете си класът. Класът се напишете. Добре, след ми под класа. Тук са паричките. Добре, миличко. Добре, аз... Тези къде ще ги изпратите? Отново ще ги изпращаме за Сирия и за Турция. Пакетите, които съдържат чисто нови дрехите, най-вероятно ще са за Турция, понеже те нямат изискват дрехите да са с етикет и чисто нови. Но всичко останало, което е използвано, употребявано, ще го препратим към Сирия, за да може бедстващите там също да имат с какво да се завиват, да се топлят и да се хранят включително. Тук сме включили абсолютно всякакви продукти от първа необходимост, като памперси, сапуни, чепки за зъби, електрически одеяла, туалетни дрехи, храна, всякакъв вид пакетиран, консервиран, закупен от магазин. Така че гражданите на Полград и на общината Полград могат да съдействат каквото им по силите. Нямам думи, не знам какво да кажа, освен да пожелая здраве на всички и дано такова нещо да няма в България, защото наистина никой не иска, просто разчувствам се и не искам да говоря повече.